Здравейте, приятели! Епизод 2, операция Чичко. След адаптиращите две седмици, вече тази седмица завършвам първата реална седмица тренировъчна с нашия проект. Може да видите в епизод 1 идеята на операция Чичко и това, че аз се положих на 3 месеца никаква активност, никакви тренировки и в момента целта е следващите 3 месеца да се опитам максимално да изчистя, да кача мускулна маса, чисто естетика. И тази тренировка в момента ми е последната, четвъртата. Правя 4 тренировъчни дни, в които имам горна-долна. В момента ще загрея. Това не знам как дали знаете какво е, но това се казва, в Америка му казват flossing band. Flossing означава се носи четките зъбите с конеца, чистите зъбите с конеца. Идеята на тази методика е да компресира мускула, ставите всички тези съединителни тъкани, които са, да компресираме с ластика частта, която искаме да отпуснем. Сега ще ви покажа нагледно. Ще работим за глезена. Започваме да завиваме глезена. Този начин, като идеята е, ако това е 0, това е 2, аз трябва да го дръпна горе-долу около 1, за да има достатъчно компресия и да можем да спрем и кръвообращението за около 1-2 минути. Виждате и разстоянието, че е около половина от ширината на ластика. Това е доста стар метод, но така, при няколко години един американец в Америка, Кели Старец се казва, той започна да го използва и стана така световно известно за флосинг бендовете и вече се продават в цял свят различни марки. Това е марката на Кели Старец. Той може би е един от най-известните треньори в света, свързани с гъвкавост, подвижност, мобилност на тялото. Когато разбрах за него преди повече от 6-7 години, взех тези ластици от Америка и те са неизменна част от нашите тренировки с наши клиенти. Може да използвате ластите както за подготовка при тренировка, така за възстановяване и дори ако имате и контузии, ако имате някъде възпаление, проблем, може с няколко серии, аз в момента правя само 2 серии, за да отпусна малко тази структура и да подготвя глезената става, мускулите и тъканите за клякането, което ни предстои. Идеята е за тези 2 минути да става нещо като масаж, а в същото време използвам еластик, който динамично вече работи за тази подвижност на глезена и с един куршум, както се казва базайка, използвам хем разтягането, това се казва joint distraction на английски, в което ластика надърпва ставата в тази посока, а аз бутам ставата в обратна посока, за да мога отново да отпусна тази става и отпусна частта за тренировката. Когато махна ластика, когато го махна, навлиза огромно кръвообращение в тази част, която ние сме концентрирали. Изпращаме сигнали от мозъка към нерва, през нервната система в тази част, за да може да изпрати и повече различни видове, да кажем, вещества, които са необходими, особено ако имаме проблеми. Тоест, насочваме съзнанието ни от тази част и в момента глезените са доста по-отлични и когато клякам, няма да имам тази склонност, която така или иначе заради баскетбола имам проблеми с глезените, с ахилесовото сухожилие, с прасеца, подвижността в глезена ми е доста ограничена и ако не го направя това преди тренировка, няма да имам пълния капацитет да клякам пълноценно. Така че загрях глезените и сега минаваме на следващата част. Сега в момента правя същата моторика, с която правим и заглезена. Не знам дали сте видяли предишното клипче. Идеята е пак да компресираме тази част максимално
спрем. Не максимално останало. Ще ги спреме, тъй като за определен блок да размачкаме мускула, това е хем масаж, хем компресия. В същото време ще използваме този ластик за таза, за да мога да раздвижа таза. Това е един вариант на движението. Пластика отново дърпат ставата в страни. Това е другия вариант, в който стягам. Динамично разтягам задното бедро. И отново ластика дърпа ставата назад. И последната вариация. Когато ластика дърпа ставата напред по този начин, стягам седалището, стягам корема и отпускам и разобедрените сгъвачи, за да мога да подготвя и таза за тренировката. Много добра супер серия за таз, подвижност и гъвкавост, заедно с флосинг бендовете, с ластиците за подвижност и ластиците за натискане на самата става. Когато махнем отново ластика, влиза голямо кръвообращение в частта, която искаме да отпуснем. Същото нещо естествено правим и на другия крак и в момента таза се е така доста отпуснал и е готов за тренировка. Друга методика с ластиците за подвижност и за гъвкавост е да, ако кажем, че имаме проблеми с коляното и искаме да отпуснем тази част, колко хубаво слагаме ластика в долната част. И след това слагаме втория ластик. Горната част свободна. И по този начин спираме кръвообращението по средата в коляното. И ако имаме проблеми с коленете или просто искаме там да насочиме съзнанието, нервната система, да изпраща сигнали и някакви вещества, за да се възстанови, да се подобри. По този начин тази методика с пластиците за подвижност и гъвкавост може да го използваме. Може някакво пътно да сгъваме, да разгъваме. Също така правим с глезена, така го правим и с мускулите, може да хващаме лакет, рамо, всеки един мускул, всяка една става, може да се ползва този ластик, за да работим в зависимост от проблемите, в зависимост от целите. Горе-долу между минута и две трябва да задържим стегната тази част и след това да починем около една минутка, за да може това кръвообращение да влезе в тази зона. Сериите пак строго индивидуално, ако целиме просто отпускане на мускулатурата, на ставите, на тъканите, на тези структури, 2-3 серийки, ако имаме проблеми, може да минем 5-10 серии, ако имаме проблеми, възпаления или се възстановяваме от някаква контузия, но пак казвам, строго индивидуално е, не се наемайте сами да използвате тази методика, ако не работите с специалист. Ние работим в нашите тренировки с този вид ластици, но имаме голям опит с тях. Така че време е за тренировка. Наше ново упражнение, което е супер за подготовка на тазобедрените стави и за активация на корема и на ядрото, е отлична опора, изнасяне на таза в страни и напред. Ако така много трудно, може да се прави, разбира се, на колянна опора, но по този начин активира много повече
коремната област. Също нещо и... Целта за днес е да видим пак максималните ни три повторения на клякане, румънска тяга. Така че в момента вдигам тежестите до максималната тройка. Минах през 40-60, в момента съм на 80. Следващия сет ще бъде директно на 100. Сега вече сложих на 110. Ще пробваме тройка. Идеята, когато работим за развиване на силовия капацитет, бройки между 2-5, трябва да се почива около 2 минути, 3 минути, 5 минути, в зависимост, разбира се, от нуждите. Мускулите могат да възстановяват много бързо, около 60-90 секунди, но нервната система може да има нужда от 5 пъти това време. Когато работим за, сила, е много важно да почивате адекватно, за да има ефекта, който търсим. Както знаете, силата и хипертрофията не са взаимосвързани и когато гониме сила, не това означава, че вие ще станете много големи. Така че време е за 110 тройка. Да или не? Тежко е. Миналата зима, когато работих по програмата Силата декодирана, клякането беше 170, ако не се лъжа. Максимално едно повторение. В момента 110, както виждате, са тук. Ще почина около 3-4 минутки и ще пробвам 120. Мисля, че повече 120 днес. Няма да се служи заради операция чичко. Така че тежко е, признавам си, 3 месеца без никакви тренировки се оказва влияние. Идеята е наистина да усетя тялото си по различен начин и по-скоро да се опитам да усетя какво усещат хората, с които работим и не са активни на тренират изобщо. Турничко е, така никога не съм се чувствал при живота си, признавам. Мускули, стави, сухожилия, миналата седмица беше много тежка. Опитвам се да не бъда в мускулна треска, но няма как да се случи това нещо. Но бавно, но слабо, както казват хората, ще видим какво ще стане за 3 месеца. Това беше тройка 120, трябва да се започне от някъде. С момента махнах 20% и ще направя просто още две серийки, за да видя горе-долу как възстановявам и ще гоня максимални повторения с две повторения останали в резерв. Започваме с 95 и завършваме с 95. Thank you.
Това беше направо една серия. Почивам. Почивам 90 секунди. Целта е да видя как възстановявам. И дали повторенията, които направих в момента, ще паднат надолу или ще задържат с 90 секунди почивка. Възстановявам адекватно. Между сериите 90 секунди почивка отново удариш 6 повторения. Сега време е да тестираме и румънската тяга. Пак ще гоним 3 повторения. Добре, време е да видим румънската тяга. Защо избрах румънска тяга пред нормалната мъртва тяга от земята? Въпреки че тестирах мъртвата тяга миналата седмица, румънската тяга за целта доста по-ефективна от гледна точка на това, че аз не целя покачване на силовия капацитет, а целя повече естетика, покачване на мускулната маса. Така че да видим, малко съм схванат от миналата тренировка, защото така графика беше напрегнат. Така че хора по принцип не трябва да тренирате тежко, когато сте в мускулни трески, но днес е изключение и да се надяваме, че опитът ми ще издържи. Пробваме 130. Добре, 140 мисля, че са окей. Що не ги пробваме? Когато пата бяга, трябва да хванем стъпчета, така че ще сложим фитилите и ще пробвам пак 140. Не знаете как се слагат фитили. Първо трябва да си намерите хубавия хват и след това да завъртите фитилчетата този начин. Айде да видим сега какво ще стане. Окей, за момент. Сега продължаваме с още две серии, както направих с клякането, за да видим как възстановяваме между тях с 20% надолу и след това ще мина на още 2-3 упражнения за крака, чисто аксесуарни и за обем. Така че, приятели, надявам се да ви хареса и да беше полезен епизод 2 от Операция Чичко и до нови срещи и успех!